Сега той, като истински диригент, ще дирижира с палка. С това ли? То е абсолютно наясно какво прави. Не е чак толкова трудно да махаш с едната ръка. Само да погледна на какво... Аз си знам реално, така че няма да има проблеми. Аз много обичам Ангел, но според мен ще му дойде малко в повече. Мисля, че това живее в мен и ще изцели. Смятам, че имаме нужда от малко свежест в оркестъра, малко интересни неща да се случат. Изглежда малко некомпетентен. Ами оказа се, че е трудно да се маха. Беше много зле. Никакъв шанс да погледна тази лична културшашка отново. Бях супер! Ангел има потенциал, малко се едно мята палачинки. Смятам, че има светло бъдеще в диригентската кариера. Заповядайте на нашия концерт Зимна нощ. 29 декември, 7:30, Дом на културата Искър. Билети можете да намерите в мрежата на Билет.бг. Айде!